Dun, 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 dun. Don't forget. Какво си мислиш? Отговорът е много прост. Здравейте, вие сте с 359 хип-хоп, това е Марина Кискинова. Здравей, как се чувстваш? Здравей, супер. Разкажи малко повече за новия си проект с Lexus. За новия проект. Парчето се казва "Какво си мислиш" и е по музика на Веселин Ценов, по мой текст. Май за втори път си пише текст. И какво ти кажа, видеото на Христо Полязов и съвсем скоро ще излезе. Супер, нямаме търпение. Защо решихте да представите премиерата си точно на модния форум Златна игла? Получихме покана от професор Любомир Стоков, който всъщност организира и прави Златната игла. И реших, по принцип можем да изпълня каквото поискам, естествено, но реших, че най-добре да представя новото парче, защото то беше готово. Пък и, как да ти кажа, много добър старт ще да му даде. Заедно участвахме с VS Dance, които направиха цялата хореография. И беше много интересно. Специално си правихме костюми, специална хореография и мисля, че се получи супер. Какво новият ти проект с Lexus е по-различно от сегашните титулите с Дело, с Били Папето? Различен е с това, че парчето е доста, как да кажа, има много нови елементи. Нещо, което, примерно, аз не съм чувала до сега. Също така Lexus пее на английски, аз на български. Нивата сме като черно и бяло, да се сещаш. И заобщо идеята е да бъде доста контрастен проект. Ти си една от потенциалните кандидатки за R&B, най-добра R&B изпълнителка за настоящите хип-хоп awards. Какво мислиш за тях? Какво ме е? Мисля, че е супер, че има изобщо такива награди, защото в България доста малко такива събития се организират. Пък е важно българските изпълнители да получават признание за това, което правят. Според теб, любовта на феновете и тяхното признание е по-важно за теб или наградите? Със сигурност признанието на хората, които ме слушат. За тях правим всичко и заради тях записваме се часове, снимаме клипове и влагаме толкова много. Найс. Защо реши да кандидатстваш в надписи, спря обучението си и образованието си с музика? Не съм спряла. Учих 7 години в музикално училище, на класическа музика, бях в Щатите, също учих музика. От малка само уча музика и в крайна краща ще да уча нещо, което ще доразвие музикалната страна, защото актьорството и музиката някакси си помагат, вървят ръка за ръка. Пък и двете са някаква моя любов, така че защо да не се любоват? Точно сега следващия ми въпрос, за който някак да те попитам, ти си актриса, водеща. По-рядко водеща. Да, кое е твоето призвание? В коя сфера се чувстваш най-окей? Музиката и киното. Смятам, че това са двете неща, които са ми професия и двете неща, в които имам най-много опит. Колкото до това, че съм водила някои събития и предавания, това е по-скоро като хоби, по-скоро като друга страна на нещата. Какво може да очакваме от теб тук нататък? Подготвяме едно ново парче, което ще е за лято. Ще ни задеш ли малко повече? За сега мисля, че ще бъде първото ми соло парче, което ще съм само аз и няма да има никакъв друг изпълнител. За сега е така, но понеже се прави и се надявам следващия един месец да е готово, може и още някъде да се включи, не се знае. Доста е емоционално, лятно и носталгично. На мен, честно ти кажа, това ми е любимият проект, който съм започвала. Така че до края на годината със сигурност имам още две планирани парчета. Едно през лятото и едно през есента. Очакваме и се надяваме да се солови. Това беше Марина Кискинова. Вие бяхте с 359 хип-хоп.